Петър е безработен и си търси работа. Мария е консултант в бюро по труда. Двамата все още не се познават. Петър умее много неща. Работил е като градинар, готви, дори разбира от парни инсталации. Има само един малък проблем. Няма официален документ за нито едно от уменията си. Мария е добър експерт. Обича да помага на хората. Но и тя има малък проблем. Не знае как да помогне на човек, който няма сертификат за никакво умение да си намери работа. Но това може да ги сближи. Това е проект в помощ на всички трудови консултанти, които работят с клиенти, имащи умения в дадени области, но придобити по неформален път. Петър се нуждае от помощ. За да я получи от Мария, тя трябва да се запознае с проекта за връщане на работа. Здрасти, мамо. Здравей, миличка! Как беше в училище? Днес имах изпит. Какво правиш? Пак ли работиш вкъщи? Всъщност и аз уча. Но аз виждам, че работиш. На корицата пише за връщане на работа. И по-малко от двете, мила. Как така? През последната година в бюрото по труда работим с много завръщащи се мигранти. И това са обикновено хора с значителни умения в различни области, но без официален документ за тях. Но имай предвид, това е проблем за мнозина безработни, не само за завърналите се мигранти. И напоследък, много от моите колеги започнаха да работят с един инструмент, който помага на консултантите да открият тези умения, да ги опишат и да помогнат на клиента в процеса на тяхното валидиране. Така си и мислех. Това е работа, мамо, не учене. Грешно си мислила. Процесът на признаване и валидизация изисква известни умения от нас, консултантите, ако искаме уверено да можем да извлечем важна информация от клиента. Още повече, че за да можем да използваме инструмента и да дадем подходящ съвет и подкрепа на клиента, е необходимо минимално ниво на компетентност. И ти притежаваш ли такива компетентности? Именно тук е мястото на този инструмент. Виж, той се състои от няколко стъпки. Първата стъпка при използването на инструмента е оценката на професионалните умения и знания на консултанта, който ще помага в процеса на признаване и валидиране на знанията на клиента. Тази стъпка е разделена на два етапа. Първо, инструментът представлява матрица, която обхваща базови компетентности, считани за съществени и необходими изисквания за всички кариерни консултанти за възрастни. Следва матрица, която разглежда компетентностите, свързани пряко с признаването на предишните знания. Така че преди да започнем да използваме този инструмент с клиенти, първо трябва да завърша аз двата етапа на самооценка на консултанта. И подробно да оценя дали съм готова да проведа процеса компетентно. Ами ако не си? Ако не мога компетентно да заявя, че притежавам всички основни компетентности, се препоръчва провеждането на допълнително обучение и професионално развитие преди да започна работа с клиенти, която да включва инструмента за признаване и валидиране. Мамо, ти си консултант откакто се помня. Сигурна съм, че имаш базовите умения. Какви са тези таблици? Малко по-сложно е, но тъй като ме попиташ, ще ти обясня. Това е допълнителен комплект от компетентности на консултант, които са пряко свързани с осъществяването на процеса на признаване на предишните знания. Матрицата е предназначена за консултант, който да оцени своето ниво на умения, знания и компетентност. Макар консултантът да няма пряк опит с признаването на предишни знания, той може да има опит в други области, които да са пряко свързани. Например, той може да има опит в подпомагането на клиента при подаването на молби за кандидатстване на работа или в описването на работната история на клиента. Има 3 части на матрицата за самооценка. Всяка част те кара да прецениш практиката си по отношение на нивото на знания, умения и компетентности във всяка една от областите. Всяка матрица за самооценка се състои от 3 стъпки. Самооценка.
Тук трябва да разгледам всяка компетентност и да оценя дали в хода на работата ми с клиенти съм придобила знания и умения в тази сфера. Уточняване. Следващата стъпка е да приведа примери как да извършвам това. Например, като уточняваме с какво нашите услуги могат да помогнат на клиента, давам ли му писменно изложение на предлаганите услуги. И оценка, накрая оценявам дали моите знания и способности в тази сфера на работа са достатъчни или ми е необходимо допълнително обучение или професионално развитие. Тук трябва да преценя дали способностите ми са на подходящо ниво, за да използвам този инструмент. Това е основната идея на този раздел и трябва да повторя тези 3 стъпки за всяка част от матрицата. Малко объркващо, а? След като прочетеш казусите, всъщност не. Стана ми много по-ясно, когато видях как компетентностите се използват на практика. Значи не само учиш, но и оценяваш себе си дали си готова да използваш този инструмент. Де да можех и аз сама да се оценявам в училище. Един ден ще разбереш, че ние сме най-надежните си критици, скъпа. Време е двамата ни герои да се съберат. Процесът признаване на досегашни знания, които ще започнем, е разделен на 5 части. Обща информация, оценка на компетентностите, свързани с социални дейности, семейен живот, хобита, доброволческа дейност и работа, отразяване на житейския опит, портфолио с доказателства, доклад от самооценката, казуси. Да започнем с общата информация. Ще използваме този кратък въпросник, за да ви дадем възможност да започнете да обмисляте предишния си опит и настоящата ситуация и да съставите картина на трудовата си кариера до този момент. След това преминаваме на оценка на компетентностите, свързани с социални дейности, семейен живот, хобита, доброволчески дейности и работа. В този раздел ще попълним заедно няколко таблици, в които са изброени компетентностите, придобитите чрез социални дейности, семейен живот, хобита, доброволчески дейности и работа. Таблиците за оценка покриват следните области: общуване на работното място, работа в екип, планиране на дейността на екип, многообразие на ориентацията, изграждане на взаимоотношения, решаване на проблеми, учене и развитие, креативност, иновация, ангажираност в работата, разпределяне на времето, управленски умения, знания за работния процес, планиране и дейност, организиране на дейност, вземане на решения, здраве и сигурност, осигуряване на качеството, саморазвитие. Трябва внимателно да разгледаме тези компетентности и подкомпетентности и аз ще ви помоля да посочите кое ниво на компетентност според вас най-добре описва нивото на вашите способности. Има 5 нива на компетентност. Преди да започнем с това упражнение, нека разгледаме тези нива. Ниво 0. Компетентността няма връзка с опита на клиента. Той изобщо не е запознат с нея. Ниво 1. Клиентът познава компетентността, но няма никакъв практически опит. Ниво 2. Клиентът има известен ограничен опит в тази сфера, но много рядко я е използвал на практика. Ниво 3. Клиентът ви често е използвал тази компетентност и може да прецени как да я използва. Ниво 4. Клиентът ви е много добре запознат с тази компетентност, често я използва и лесно може да прецени как да прави това. Имайте предвид, че ако притежавате придобити компетентности, които са важни или полезни, те трябва да бъдат включени и оценени по същия начин спрямо 5 нива. Когато приключим с таблиците, ще продължим с отразяване на житейският опит. В раздела за отразяване на житейският опит ще използваме въпросника, за да опишем подробно уменията, знанията, силните и слабите страни, които сме определили в хода на оценъчния процес. На този етап от процеса ще ви помоля да разгледате и отбележите със свои думи как според вас се справяте във всяка житейска сфера. Тези въпросници разглеждат следните житейски сфери: социални дейности, семейен живот, извънработни дейности, хобита, доброволческа дейност, работа.
ще ви помоля да помислите за всяка сфера на живота си и като имате предвид списъка с компетентностите, да изберете 2 или 3 компетентности от списъка. След това ще ви помоля да опишете как може да ги демонстрирате, като използвате конкретни ситуации. Ще направите това за всяка от описаните сфери. Не се притеснявайте. Ако звучи сложно, ще ви дам допълнителни обяснения и примери, за да ви помогна. Най-важното е да дадете реални примери от различни сфери на живота и да демонстрирате вашето ниво на компетентност. По този начин ще изградим солидна основа за портфолиото, което ясно да илюстрира какво можете да предложите на работодателя. Следва съставяне на вашето портфолио с доказателства. Този раздел ще бъде попълнен от вас. Трябва да отразите конкретно опит, придобит в неформален контекст. В първата таблица трябва да впишете отделните доказателства, които описват учебният ви опит. Ако имате чувството, че не ви се получава, ще се опитам да ви помогна да си спомните и да опишете опита си. Таблицата цели да ви помогне да съберете различни доказателства, които могат да бъдат използвани в процеса на валидиране при оценяването от независим оценител. Втората таблица цели да ви помогне да запишете специфичните си компетентности и да оцените собственото си ниво на компетентност. Последен раздел, но не и по важност, е докладът за самооценка. В този раздел ще обобщите всичките си компетентности и опит в доклад за самооценка в разказвателна форма. Ще ви помоля да опишете писменно казус в формат, който разказва вашата история и ясно демонстрира опита и компетентностите, които сте придобили през годините. Разбирам, че това може да звучи плашещо, но аз ще бъда тук с вас, за да ви подкрепям през цялото време. Петър отново има надежда за работа и пълноценен живот. Разбира се, нужно е той да докаже своите умения. Едва тогава ще получи така необходимия му за започване на работа документ. А най-важното е да не спре до тук. Човек се учи, докато е жив. А Мария е получила удовлетворение от добре свършената работа и от това, че е успяла да помогне на още един човек. Влез!